Хора, днеска ще оценяваме Legendary скиновете. Точно така, Legendary скиновете, които са 299 джема по статистиката. И ще ги оценяваме по тази скала. По тази скала брилянтни, хубави, не се струват джемовите и грозни. Когато ги оценяваме, ще казваме кое как е, анимациите и другите неща. Така че да продължаваме с видеото и да ги рейдваме. Първият Legendary скин е Dark Mega Mortis. Нека му видим на ново анимацията. И това нещо с листата в началото и цепенето на дървото много ми харесва. Анимациите на пълтото са уникални. Шао ли е пълто ли, не знам. Въртенето на тялото му е уникално. И да видим дали имам анимации в играта. Ето. О, какво срязва? Направо прави се едно кръг и го реже на две. Ето. А ултимейта какъв е? Аз въобще не съм ги пробвал тия Legendary скин. Вау. Той ултимейт е уникален. Сено пуска някакво кълбо. Не, граждан. И Даша му има някакви анимациики. И въртенето... А, не, тук е. Боже. Тъй, че този скин мисля да го сложа в хубави. Не ми допада това, че няма други цветове. Само черно има. И това не ми допада. Втория скин е Desert Скорпиончък. Значи, вижте сега. Шапката му е на някакъв арабин. Сено е изпит от... Сено е изпит от вампир. Това нещо... Скорпиона му тука... много ми черен. И тия цветовете са жълто. Мисля, че трябва да е златно, ама не е докарано като златно. Ама иначе харесвам идеята, но нека да го видим на Training Grounds. Да е хубав. О, вижте кил анимацията му. Кати якото. Ултимейта му да видим как е като ходи. Тук ще отворя. Тъй, сега. Да зърджелта. Да го видим. OMG. Че нищо си едно оставя някаква диря от пясък след себе си. И тая анимация, където излиза нещо на Скорпиона. Жилото на Скорпиона, където излиза, е много хубаво направено. И това нещо, където пуска пясъчна диря след себе си, е уникално. Така че този скин ще го сложи брилянтни. Той, че не ми харесва стила, не значи, че е ужасен, грозен. Това, че има такива яки анимации на него, това ми харесва. И тая диря след себе си е уникална. Така че продължаваме с следващия. Следващия скин е Evil Queen Pam. Това нещо... В началото това нещо... Което нещо набиване тук в началото. Така. Тук е яка идеята за дракончето. Ама гледай миличкото драконче, плаче. То е ган. Ама иначе тук клетката е много добра идея. Защо тялото на дракона не се вижда? Защо бе? Супер си. Ами, тъй, че той е с някакво сърчице. Опа. Чакайте се. Ще я видим на Training Grounds.
Тук тя направо стискато дракон, че и то плаче. То ми е гадно. Гледай ти му за усичката. Някакви... Ко? Огънчета. Яко. И аз сега тъпчим. OMG. Това е много яко. Харесваме също това, че и тук в тия краища са сложили такива диаманчета. И това е много яко. И чакайте сега. Няма хилба по някакъв друг начин. И това е много яко, че са сложили такива диаманчета от краищата. И сърчицето е много яко. Тъй, че този скин ще го сложа в хубави, защото не ми харесва и нещо, че стиска така дракончето. Много ми е гадно това, когато някой не уважава работата на другите. Тъй, че в хубави го оставям и това ми е за мене. Продължаваме с следващия скин с Frost Queen Amber. Веднага като го пусна, не ми харесва едно нещо. Това е... Ето този бакграунд, дето са го сложили. И тук тия снежинки, дето падат. И също не ми харесва. Това е Legendary Brawler Amber. Какво има... каква връзка имат огъня и леда? Това не ми харесва, защото няма... просто няма никаква връзка между бролера и скина. Тя пуска тук огън. Вижте, огън е всичкото и тук. Тук е някакво... Тук всичкото е огън. А тук просто... лед. Каква връзка има леда с огън? Дайте го пусна при дали има поне някакви яки анимации. Той не ми харесва, че тя е той бролер, който трябва да... О! Виж какво личета пуска. Я. Не ми харесва. Скина е ужасен. На мен ми е грозен. За мен е между грозен и... Тоя. Грозен и не се струва джемовете. И не ми харесва. Хубава. Има анимация, която пуска лечета като уби, но каквото неща. Бролер, който трябва да е летен какъв трябва да е, пуска такова. Добре, тия гаджета и е както трябва. И как е гаджета? За първ път виждам гаджет да има анимация на бролера. Тъй, че аз слагам Frost Queen Amber в... Не се струва джемовете. Просто не мога да разбера как Supercell са направили тази идея да сложат бролер, който трябва да е такъв с стихията огън или такива неща и да го сложат накрая на лед. Просто за мен няма никаква логика това, тъй че това е моята статистика за сега, пък за вас не знам. Следващия скин е Gold Mega Ball. Първо, нямам бролер, не мога да кажа нищо. Ама, тук тия неща отзади какви са. Или са му бомбите, или са му стрелите. Не мога да ги различам. Но, Gold. Защо тук е толкова зле? Според мен е скина, който трябва да си го вземете, а не този. Мале бой има толкова много скина. Според мен този скин е много по-хубав и може да се купи с блинк. А пък този скин не ми харесва. Вижте тук.
Защо не е изцяло златен? Защо гърба му тук не е златен? Защо вътре лицето му не е златно? А и даже не е златно, ами някакво жълто. Просто жълто. Дайте видим дали има анимации. Сега. Супер са го направили тук за батерийката. Тук батерийката силно и пада батерията и тогава силно ги убива. И я чакайте тук да видим. Има ли на експлозията нещо? Мале, как не го хвана? Има ли в експлозията нещо? Не. Нищо няма. Ама иначе единствено ми харесва това нещито показва тия батерийки. Затова за мен е Gold Megaball с другите омега скрипи. Чакайте да ги разгледаме и тях и тримата да ги сложим на местата му. Защото те са едно и също, просто са различни разцветки. Gold Megaball правихме. White Megaball ми харесва много повече. И този скин не знам. Всичките са с низ. А пък Мегаболто е направо отвян от вятъра. Не. Вижте, оранжево с бяло. Не, въобще не се допада. Чакай. Мали част сега забелязах, че имат нещо като очила. И тия тук на очите. Просто не. Според мен между ми се струва джемовите или грозен. Този е хубав или брилянтен, не знам. Пък то тук си е хубав. Тъй, че да ги сложим в статистика. Така. Gold Megaball е в грозно. White Megaball е в брилянтни, а пък този пак е грозен. Тъй, че за вас не знам, за мен си е така. Просто на това разцветката му не е както трябва, а пък той е ужасен. Така че за мен си е така. Следващия скин е Gold Mega Crow. Този скин е пак не отива към злато. Не отива към злато цвета му. И чакайте. Не, чакай. Помисля се, че тук има някакъв бук. Или има. И тук ръката му, виждате ли как сено се слива с каската. Но главата му е огромна. Вижте, главата му е огромна. Вижте, в сравнение с този крол, този крол е 10 пъти по-голяма глава. Огромна му е главата направо. Трябва да го видим на Training Grounds. Тъй сега. Тук се едно с то ги пронизва. О, кой яко умирането. Че умри. Да, ето видяхте ли как му излиза? Да видим сега. Ще почитате прескачане. Добре. А те се запазват при Hypercharge? Не. Така. Тук. Яка идеята, но защо златните скинове на Supercell, Legendary златните скинове, не са както трябва накрая? Вече като си умирам, да, седи си с Hypercharge. Така че този и другите скинове да рейднем също с тя да ги сложим. Следващия скин на Кроу е Мега Кроу. Синьото. Не ми харесва синьото. Той синьо е... Не ми харесва на мене. Пък и... Тук чакайте. Жълто ли има всичките?
Да, на всичките са жълто в тото и в очите. Но не ми харесва на мене синьото. Найт Мегакро е брутален човек. Брутален е. Направо няма какво да го редваме. Направо брилянтни го слагаме. Вижте го черното и направо няма. Той е мучка. Значи, Gold Megacro го слагам в... Не се струва джимовете, защото златното му не се допира както трябва. Синия Megacro го слагам в хубави, а пък Dark Megacro го слагам в брилянтни. Това е за мен за кроу скиновете. И да продължаваме с следващите скинове. Следващия скин е Jokes. Този скин е от колекцията Bro Academy. Този скин ми харесва как Стю са го направили като гущер или като змия. Не го знам, но шиповете на опашката му, рогата на главата му и тия шипове отзади на главата му са уникални. И с едното око като циклоп е уникално. Дайте да попробвам на Training Grounds да видим за какво става дума. Тъй. Чакайте. Като очички нещо или като попови лъжички ли са той? И че не мога да го видя бързо. Като нещо като попови лъжички. О май гаш. Тук изяжда се. А то нещо май цепи земята и... Да, чакайте. Що краш? Я преизгарям. Не, супер силно много се изложихте. Как може при изгарянето да му сложат просто нормално? Чудно ме глъкат. Ама иначе е много як. Състоянието ги изяжда е уникално при Туито. Тъй, че за мен Jokes е за хубави. Jokes, единственото, което ми харесва е, че при умирането им е такова. Изяжда ги се едно някакво нещо. И също и стрелбата му е много яка. Не ми хареса, че са сложили просто някакво огънче при използването на ултимейта върху хора. Следващия скин е Light Mega Mortis. Това нещо е същото като Dark Mega Mortis, но тази бяла разцветка направо е уникална. И меча му сякаш е зелен или тук е така както. Да, така е. Просто май бял. Не същото е. Същото ми харесва, но повече ми харесва, че е бял. Това повече ми допада бялото. И да видим другия. Magenta Mortis. Не. Просто не. Този магента цвят не ми харесва. И шала като му е бял въобще не се връзва. И тук тая приставката му за меча също не е бяла и не се допада. Червения шал с Червения шал с бяло или черно се допада много повече. Така че слагаме Light Mega Mortis в брилянтни, а пък извините, Magenta Mortis го слагаме в грозд. Така.
Magenta Mortis, просто Magenta цветът не ми харесва заради това. Следващия скин е Мега Колд. Защо се въртиш като... Защо е толкова изкъртен? Така. В Мега Крол за първ път забелязвам, че като се върти е толкова изкъртен. Добре. Заседна. Не ми допада идеята за скин. Вижте тук как направо изкъртен. Това не ми харесва как се върти като лут. И от тук горе сигурно от челото му излиза звука и на металото му не става за нищо. Чакайте да го видим в Training Grounds. Такичка. Какво изстрелва? Някакви роботизирани куршуми. И е много яко умирането. Тук... Чакайте да се намести. Тъй. Той изстрелва някакви триъгълнчета. Дали се запазва при хайперчарча? Не. Защо не са го направили да се запазва при хайперчарча тия смотани суперсил? Защо? Харесваме това, че при умирането го такова. Суперсил, защо не са направили нещо да става така? Защо не са направили хайперчарчите да се запазват ултимейтите като тойто? Не, той единствено ми харесва в този скин. Не единствено ми изцяло. Той е изпокъртен от всякъде. Следващите скинове са... Кои? Сега ще ги видим. Мега Колд. Парагон Мега Колд. What the f... Опа. Този скин е жълт. Трябва да е White Мега Колд. Не White, ами Gold Мега Колд, ама пак не Gold. Това по-малко ми харесва, а пък Реничит Мега Крол. Той е ужасен. Не, той е ужасен. Той нещо зеленото, като някаква сус е ужасно. Тъй, че слагам ги... Значи, Мега Колд го слагаме в... Грозни. Той Колд, дето е още по-изкъртен, още по-грозни. А пък той Колд е още по-грозен. Тъй, че и трите скина на Колд са грозни. Така че продължаваме с следващите скинове. Следващите три скина са Мега Едгар, Мега Едгар Юнит 00 и Мега Едгар Юнит 01. Така, първият Едгар е червено с жълто и някакви неща. Чакайте, анимацията на това беше. Забива с тия неща шала в тото и става. Не, ужас. Въобще няма нищо общо с истински Едгар. Той Едгар е пък същите цветове, само че с синьо, а пък той е същите цветове, само че с зелено. Така, да видим анимациите. Дано да са хубави, Не искам да хича този бройлер, защото ми е мейн бройлер. Я стреля някакви неща и накрая преумирането уникално. Зърки са бе. Тъй, сега скача така и каца така. При хайперчарча да има анимация. О май грош! При хайперчарча има анимация. Супер! Заради тези неща ще сложа този скин в хубав.
Hypercharge е наистина анимация. Не. Това е брутално. Аз искам такива скинове. Просто Legendary скиновете, защо нямат... Почти всичките Legendary скинове нямат анимации при Hypercharge. Това е много. Supercell просто са се изложили. Ето как. Хоп-хоп. Че даже и програмиранията им. Тъй, че Мега Едгар скиновете ги слагам в... Значи, Мега Едгар го слагам в хубави. Юнит 00 Мега Едгар ги слагам в не се струва джемовете. И Юнит 01 ги слагам в грозни. Така, Мега Едгар е много хубав, ама другите два с различните разцветки, просто заради това не ми харесват. И продължаваме с следващия скинове. Следващия скин е Мега Леон. Този скин е... Значи, тук почти няма нищо общо с Леон. Това общо нещо е, че има тук някакви шипчета като на хамелеон и опашката му за места. Единствено тия неща, главата му единствено прилича на Леон. Така, да видим тук какво ще стане. Какво пуска сега? Пуска някакви бумеранги. Преумиране какви са анимациите. О, сигнал. Уау. И тя на всичките Legendary скинове най-много ми харесват анимациите при умиране. Я при Ultimate има ли някаква анимация? Да, има. Значи тук сено някакво хакване има и в началото има като на Едгар прескачането. Ето. Искам да видя дали има пък при Hypercharge същото. Не. Значи атаката се маха, но това тия хактата и тия чертичките остават. Това е якото, но хвати сърце бе. Бе! И тук в началото го нямато нищо, ето при Едгар разбиването му. Това е гамното и заради ултимейтите понякога не ми харесват Legendary скиновете. Иначе тук при умирането е много яко, но сигнал и главичката му. Защо би интернет? Ама иначе добре, няма какво да се оплакваме много, но пак си има неговите проблеми. Да го рейтвам. Не, чакайте. Опа. Но се дозвам. Така. Значи. Видяхме Мега Леон. Париант Мега Леон. Той е просто същото, ама бял. А това е Shadow Мега. О май грош. Това е уникално. Този Мега Леон е с черното и е много яко. Много яко. Така че да продължаваме към рейд листа. Мега Леон го слагам в не се струва джемовите, защото не се струва джемовите, бе хора, аз какво да ви кажа. Не се струва. Този го слагам в хубави, защото е бял и ми харесва тази разцветка. А пък Dark Мега Леон го слагам в брилянт. Буквалното и черното е уникално. Направо няма друго. Това е най-хубавото. Опа. Тук ли беше? Къде изчезна? Ето. И за сега е това. И продължаваме на... Следващия скин е Феникс
Скрол. Не, тук няма какво да говорим. Тук няма какво да говорим. Буквално, вижте му анимацията. Буквално от обикновен крол се превръща в Феникс Скрол. Тук не, просто няма какво. Тук анимациите сигурно са уникални. Аз не съм ги спробвал тия бролери. Какво ще хвърлиш сега? Пера някакви хвърля. И тук си едно ги изгаря. Какво има накрая? Някаква птица. И в излитането му има такива неща. Крилата му са разперват и накрая ги прибира. Буквално тук някакво да говорим. Това направо отива в брилянтния. Тук няма какво да говорим за Кро. Тъй, че продължаваме със следващия скин е Робо и мразя го този скин. Този скин е ужасен. Има го един приятел, не помня как беше. Има го един приятел тук от града, но тук е ужасен скин. Виж, че го си едно изпоцапан. Птичката е яка, отгоре те го контролира. Бомбата му тук, а пък чакайте. Тук май си хвърляше ръцете. Ма те беше. Тук, да, хвърля се ръцете. Има ли анимация? Да, има анимация. Завъртат му са ръцете около противник. Я, бомбата. Да. Бомбата тук гърми, става така. Я при хайперчарч, има ли запазване на... Не, супер сил, супер много се излагат. Защо? Супер сил? Защо? Така че този скин го слагаме грозен. Просто този скин е уникално грозен. Той, че и като мръсен, изкаран от буклука, е достатъчно. Следващия скин е Тор Биби. Този скин буквално няма какво да се мери с другите скинове на Биби, освен ето този геймър Биби. И той не ми харесва много, но все пак си нищо по-хубаво. Ма този скин е право уникален. Той е от серицата Northern Saga. И този скин е от това, дето излезе на мелодито. Да я пробваме. Как би, как прави. И анимацията ли? Моля си на анимация. Я... Не, няма. Тук няма. Обикновено учим. Еми, този скин, ако мога някой ден си го взема. И този скин е хубави. Просто той нещо, че тия легендари скинчета нямат анимации при хайперчарджите си. Ето това ме нерви много. Суперсел, оправете го. Следващия скин е Toon Spike. Този скин излезе с Kit Cartoon Studio и направо не мога да говоря. Той не може да се сравня с никой друг от неговите скини. Той май е най-скъпи от всичките. Тук, да. Това е уникално. Ние са го направили като хартии. Е много хубаво. Я запазва ли са при... Не, при Hypercharge не се запазва. Обикновено е някак... Да... Вижте тук... Вижте
как се въртят тия. Нямахмаха. Тук как се въртят някакви като рокчета на еднорози. Нали ги знаете от детските как стават така? И много давно, че не се запазват тия неща в Hypercharge нещата. В Hypercharge, като си пуснеш Hypercharge, не се запазва анимацията. И това е най-галното в скиновете. И Toon Spike слагаме в брилянтни. Просто той не може да се мери с другите си скинове. Следващия скин е Тъскът Нита. Този скин въобще не ми харесва. Този скин е от Bizarre Circus. Вижте мечката, някакъв слон с някакви смотани белези. А пък Нита шапката е някакъв череп на слон. Защо буквално Нита има череп на слон, като има той домашен любимец слон и са някакви червени очите, някакви гадни. Да видим как са анимациите. Преходенето няма нищо. О, някаква топка пуска и накрая се взривява. И излиза някакво клонче. О! Вижте преумирането. Слона стъпка. И аз пазвах за предай пречарч. О май гаш. О май гаш. Много я. Просто не любим. Заради това, че се запазва при Hypercharge, този ски ще го са брилянтни. Мале, много скинове станаха в брилянтни. Божечко, боже. Следващия скин е Вирус Чарли. What? Това е ужасен скин. Това е много гаден скин. И е излязъл в версията на Исабот. Това е ужасен. Вижте как се въртят отстрани тия манинките. И тук горе някаква резачка има. И да видим какво е. Какво е да се играе с нея. Това е добре. Хубаво е. О, това е много добре. Да пробваме с Hypercharge, то ще стане. О май гад. Вижте пачетата. Пачетата са уникални. Чайте пак да ги пробваме. Да, пачетата са някакви кърлищчета сякаш. И този скин го слагаме в Грозни. Да, сложихме го в Грозни. Просто няма нищо общо с Чарли. И така, хора, това е моята статистика за личните рескиновете в Brawl Stars. Ако искате част 2, в което да оценяваме митик скиновете, напишете хаштаг митик. И това от мене. Чао!